Повече за богоявленския ритуал в Гоце Делчев вижте веднага след емисията ни. Петокласникът Иван Пашалиев от Първо основно училище спечели първото място в традиционния конкурс на Обществения съвет по образованието в Гоце Делчев. Той е за есенна тема "Учителите правят света по-добро място". Конкурсът бе посветен на 100 годишнината от освобождението на град Неврокоп и народните будители. Идеята е учениците да представят ролята на учителите през вековете. Победителят Иван Пашалиев бе изненадан в час и получи наградата си пред своите съученици. Неговото есе е отличено заради това, че е било най-логично, изчерпателно и оригинално, представяйки ролята на учителите и будителите през вековете. Написах в моето есе, че ние трябва да се учим от учителите. Много хора също били много важни за обучението. Народни будители, които също помогнали на училището. Например, Васил Априлов имаше в есето, който помага за построяване на училище. Освен Иван, отличени от Обществения съвет по образованието бяха и неговите учители заради приноса им за таланта на момчето. Есето беше много интересно. Самата тема за есе тази година е по-различна, по-предизвикателна, много по-трудна като тема в сравнение с предишната година. В същото време изисква от децата не само умение да изразят собственото си мислене и идеи по този въпрос, но и да проведат изследователска дейност, за да могат да оформят съвсем друг начин на мислене и друг начин на изразяване. Иван работеше много сериозно. Вярвам, че вкъщи също са му оказали невероятно съдействие, защото деца, на които вкъщи семейството обръща внимание и възпитава ценности към училището, те се развиват добре и могат добре да изразяват това, което чувстват. Трета поредна година Обществен съвет по образование в община Гоце Делчев провежда конкурса за есе под мотото "Учителите правят света по-добро място", който популяризира интересната учителска професия сред децата, кара ги да погледнат на нея с любов и уважение. Няма негативно мнение за учителската професия. Всички много я харесват. Някои обещават в есетата си, че това ще бъде и тяхното поприще, в което ще се развиват. Есетата ни накараха да се гордеем с авторите на град Гоце Делчев. Следващата инициатива на Обществения съвет отново е насочена към децата. Тя ще стартира през следващия месец като самостоятелна извънучебна форма.